Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Уважаеми гости, скъпи участници, приятели и пазители на българската традиция, с дълбоко вълнение, че съм тук, на тази сцена, и искрена признателност ви приветствам на това знаково място – Копривщица, където днес за 13-ти път сме обединени от българския дух и традиции. Добре дошли в Копривщица, борческа и възрожденска. Място, където историята не само се пази, но и оживява. Където минало и настояще се срещат в едно вълшебно съчетание. Тя е истински храм на българската душевност. Пожелавам успех и високи отличия на всички участници. Скъпи приятели, уважаеми гости, уважаеми участници, за мен е голямо вълнение да съм патрон на този прекрасен събор, който отдавна е надминал границите на това да е един фестивал на народното творчество. Ние показваме духа на българина, нашата българска традиция, нашия поглед към бъдещето с миналото, което е в българския ген. Нека този фестивал, нека този събор да носи само радост и да пребъде. Благодаря ви. Изключително развълнуван съм и щастлив да бъда тук, в Копривщица, родния град на големият български възрожденец и фолклорист Любен Каравелов. Едно място, където всяко парче земя носи история, носи дух, носи надежда за свобода и добро. Искам да благодаря на всички, че сте тук, че ще направим голям празник. Щастлив съм, че сме заедно, за да подкрепяме живи традициите, автентичния фолклор, занаятите, читалищата, изследователите, които правят всичко това днес и не само днес, да бъде част от нашия живот. На добър час на 13-тия национален събор за народно творчество. Да пребъде! Душата ми плаче от радост. От 65-та година, когато се провежда първия събор, точно преди 60 години. И съм радостен, че това изключително важно събитие в живота на много българи
продължава толкова 6 десетилетия вече. Поклон пред тези, които са имали идеята да се състои този събор. Ще се опитам да ги изброя. Димитър Русинин, академик Петко Стайнов, Райна Кацарова, Николай Кауфман, Стоян Джуджев, Георги Бояджиев, Елена Стойнин, Иван Качулев, Тодор Тодоров, Ана Илиева. Те поставиха началото на тази велика традиция, която в крайна сметка беше призната и от ЮНЕСКО. Майка ми е Райна Кацарова-Кокудова. Тя е първата българска жена музикален фолклорист. Отдала цялия си живот на фолклора. По идея на Райна Кацарова, моята майка, събора се провежда в Копривщица. Нейна е заслугата именно тук, на поляните на Войводенец, да се случва това голямо родно национално събитие. Ние сме група за автентичен фолклор от село Стефаново, читалище Напредък 1915, община Радомир, област Перник. Аз за първи път участвам. За първа година съм тук в Копривщица. Много ми харесва, много е вълнуващо и просто с нищо не може да се сравни това изживяване. Идваме почти на всеки фестивал на Копривщица и не си отиваме без награди. Емоцията е много силна, защото виждаш, че хората харесват това, което правиш, харесват това, което предаваме от нашите баби. Пазиме всичко, съхранява се и ще го предаваме и на нашите внучки. Надявам се и моите внуци да наследят тези традиции и да ги предават през поколенията. Има интерес към тези обичаи. Стремиме се да ги младите придърпваме към нас, за да им покажем това, което знаем и това, което можем. Това е моята свакя, Лилия Сабова, а това ми е внучката. Тя и нейна внучка. На нейната дъщеря и на моя син. Дъщеричката. Трябва да ги има тези събори, защото виждаме, че младото поколение повече цъкат на телефоните и на компютрите и няма кой да възроди или да поддържа тази традиция, която ние сме създали. Аз идвам на Копривщица, защото съм българин, израснал съм на село, живея на село с традициите. Затова съм тук. Не може да се опише. Просто не може, трябва да си живее. Това е магия. Просто чувстваш, че летиш, не си на земята. Българският фолклор няма да загине, докато ни има нас.
40 години идвам тук. Събора е на 60 години. Много съм свързана с него. И аз го преживявам като нещо много лично, този събор. Тая година имам възможността да наблюдавам изпълненията на първа сцена. Много съм впечатлена от това, което показаха. Имаше изпълнители, които са били на първия събор на Копривщица. Виждам винаги нови неща, защото формите на традицията, които тук се представят по сцените на събора, и стари, и обновени, за това, защото те се оживотворяват с самите изпълнители, с самите участници. Те са много силно отдадени на това, което показват. Те преживяват всичко, което представят. Събора се случва, което за мен е много силен индикатор, че онова, което е силно вкоренено като дух у българите, продължава да живее и ще живее, докато ги има тия хора. На колко си години? Без 10 ден на 85. На 85 години жената е дошла тук с бастуна, с костюма. Кой го е шил този костюм? Некога ще го шила. Престилката аз съм си я шила. Сама? Да. Ето. И защо идваш тук? Защо си дошла? Защо много ме влече песента. Имам награда, ама къде е внука занесе да снима, не знам. Ще ти я дадат първа награда, имаш ти. Да живее България! Народно читалище Искра, 1926, село Къснаково. Ще участваме на Национален събор на народното творчество Копривщица 2025 с смесена група за автентичен фолклор. От 1986 година спечелването на златен медал и оттам нататък вече почти на 5 години сме тук. А тези песни сме ги научили от нашите баби, от нашите майки. Тук има жени, които са ги научили от тяхните прабаби. Само хубави спомени, светли спомени с изпреизпълване на сърцето и душата, като дойдем тук. За втори път идвам. Пеем с групата, идваме да се представяме. А тази година много ми харесва, защото има много голяма организация. Това е моята внучка, която има интерес и тя да пее и играе в танци и най-вече фолклора я влече. Гордеем се с това. Обожавам да. Обичам да пея и танцувам народно. И тя ще пее. На този събор аз съм с носията на моята баба, както той ще представи носията на моя дядо. Това е алажата, с нейната престилка съм, с нейната кърпа съм, с нейните чорапи съм, не съм с нейните обувки. Запазена, вече доста години я нося. Доста години. Тази носия е на 150 години. И аз като я облека се спомням винаги за моята баба. Фолклора не трябва да се забравя. Това е миналото на нашите деди. Фолклорната песен, обичаите, хората, ние ако не ги правим, те ще се забравят. Затова трябва да ги поддържаме. Трябва да ги предаваме на нашите деца, на нашите внуци, за да не се забравя миналото на нашите деди.
Всяко издание на Националния събор на народното творчество Копривщица е различно. Традиционната култура и въобще традицията е един жив организъм. Ние не можем да я сложим под един похлупак, да я консервираме, да я замразим и край, да е всичко от преди 100 години. Това са живи хора, те се сменят самите хора дори. От преди 5 години вече ги няма някои от бабите, са дошли едни други млади, които са поели от тях. Ами, различно е, нормално е, те не могат да пеят вече като старите, но много им се иска да пеят или пък на нас много ни се иска те да пеят така. Тоест, това е една традиция, която живее във времето и затова всеки събор е различен, защото най-малкото наистина състава се подменя. От друга страна, ние, като изследователи от Българска академия на науките и като хора наследници на фолклористите, които са създали този събор, много ни се иска да успеем да удържим формата му, да успеем да удържим първоначалния замисъл. Първо цяла България да е тук, да има регионално разпределение по сцените, т.е. когато човек дойде да може да види всички фолклорни области. Идеята през 65-та година на създаването на този събор е тъкмо такава. Да събере цяла България. Ние се опитваме сега да запазим цялото това нещо и регионите да продължават да имат усещането, че са част от един диалект, от една област. Винаги, когато идвам тук в Копривщица, душата ми е пълна с настроение, радост. Невероятно е чувството. Душата ми ликува, душата ми празнува, когато съм в Копривщица. Радваме се много на това събитие и го очакваме с нетърпение всеки 5 години да покажем какво сме предали не само на нашето поколение, а и на чужденци, които се интересуват от нашата народна музика. 20 години бяхме преподаватели и след това стигнахме и до професорски титли. Професори в Калифорнийския университет в Лос-Анджелес. Не само българи, а и чужденци се интересуват вече от нашия фолклор. Както разбрахте, ние утре вечер ще участваме с една група хор Дунава с българско име. Те са от Сиатъл. В Америка има много интерес на българска култура и ние обичаме много стил пеене, българска народна музика. Интересът е голям наистина към нашата мелодика, към нашия ритъм. 2010 година бяхме поканили 3 състава от щатите, само хорове. От Гърция ни гостуваха гърци да пеят българска музика. Невероятно. Имаме фестивали в Америка, но не голями, как Копривщица. Много интересен, много различни стили, различни цели. България е много интересен. Радост
банатските българи участват още в първия събор на Копривщица. Винаги е имало представител. Банатските българи са българи, които по време на турското робство изселват се от България, отиват в областта Банат и 200 години след това се завръщат и основават няколко села на банатски българи в България. Селата са 5. Ние сме представители на най-голямото, на Бърдарски геран. По-голямата част от костюмите са автентични. Тези, които са тежките костюми, с които сме облечени ние, които са пренесени от Стар Бешенов, това са костюми, някои са и на по 200 години. Последно време така фокуса на фолклора вече се измества в една различна посока, която не е това, което е изконното и автентичното, и наистина трябва да има повече такива събори, които да показват българското и пасторотата и красотата на българския фолклор и българските традиции. Това спомага и за запазването на нашата автентичност и идентичност и на това да не се забравя българщината и обичаите и традициите. Получихме първа награда и златен медал тази година и много се радваме за което. Националният събор на народното творчество е традиция, откакто е роден през далечната 1965-та. По някакъв начин е доказал, че във всички периоди от историята на България той е устоял. Събора го има и това е вече достатъчен повод да сме радостни. И днеска, когато пак 6 естради, една в града, са пълни с любители от цяла България и от целия свят, това е всъщност повод наистина да кажем да, Копривщица има и това е нещо хубаво. Поколенията се сменят, извора не е толкова чист, така да се каже. Много е интересно, че представата, да речем, за най-малките, за така наречения изворен автентичен фолклор е коренно различна от тази, която са имали преди 60 години. Но това не значи, че ние губим извора на фолклора, а по-скоро значи, че трябва да отсяваме тези, които са се трудили най-много и да открият от собствените си села, от собствените си родове традицията, да я продължат. Това е едната линия, която мисля, че ни дава надежда да се радваме на Копривщица. Другото е ритуалите. И млади и стари искат отново да възстановят тези ритуали, които са останали някакси като музеен експонат. Но тъкмо Копривщица показва, че те не са музеи. Това е съживяване на традицията, пресъздаване и прераждане. Можем да кажем, че това дава надежда.
село Припек сме, община Джебел, област Кърджали. Ние сме автентична фолклорна група към Народно читалище Димитър Благоев, 1963 година. Нашите песни ги знаем и са предавани от поколение на поколение от нашите прадеди. Носиите са си наши, автентични, от нашия край. Те са ръчна изработка и си ги пазим. Те са на нашите предци. Това е гордо за нас, че сме в Копривщица. Това е велика България и велика страна, и Копривщица, и всичко народно тук. Тези медали завоювахме в Копривщица от 86 година до сега съм редовен. Винаги сме с златни медали от Копривщица. Надяваме и тази година да вземем златния медал. За това сме дошли. Дами и господа, посрещнете с аплодисменти първите ни изпълнители, пристигнали от далечна Америка. Мъжка вокална група Зорница от Бостън, вокален ансамбъл Диви жени от Бостън и вокална група Орфея от Вашингтон. Първото ни участие в Копривщица е с моята мъжка група Зорница, 1995 година. След това създадах женската група в Бостън Диви жени. Същата година дойдохме и женската и мъжката група от Бостън. 2005 година аз вече имах 3 групи с мен и 3 групи бяха тук. Участваха след това 2010 всички групи отново. 2015 още повече се разраснаха. Те всички идват с огромно желание. Чакат с нетърпение да дойде Копривщица. Сега ние всички сме щастливи, защото отношението към Копривщица се променя. Интересът е огромен. Тези хора зад мен, те обичат изворната музика. Те обичат нашия дисонанс. Те обичат нашия ритъм. Те обичат България. Аз произхождам от семейство, което обича българската музика и аз съм израснала с нея и спомням си, че моята майка пееше "Тръгнала Румяна" и тя я пееше като моя приспивна песен. Тръгнала Румяна за вода студена, леле, тръгнала Румяна за вода студена. За първи път се срещнах с българската музика, когато бях в колежа и тогава разбрах, че няма друга музика, която да е такава, каквато е българската музика. Ние обичаме тази музика, която Таня ни учи, която е прекрасна.
Народно читалище Светлина, 1927 село Лисец. Тук сме с автентични хора от нашия край, от Лисешкия край, които вече 98 години, мога да кажа, са емблема на читалището. И много се радвам, че няма случай, в който да сме се прибрали без това. Всичко това се научава и се предава в поколенията. На мен майка ми е играла, баба ми. Тук има много по-млади, на които и прабаби, и прапрабаби са играли. Има малки, които те първа почват да играят. Аз също се надявам моето внуче да започне вече да играе и той. Така че има на кого да предадем. Има, все още има. Играя от 1974 година. На 8 събора съм бил до сега и няколко пропуснах и сега пак. Това е дъщеря ми, тя играе и тя на няколко събора. Синът тази година не можа да дойде да играем трима. Внучката също не можа да дойде и тя може да играе. И така че предаваме от поколение на поколение. И се радвам, че сме тук с нея. Аз играя вече за трети път на такъв събор и това сме в кръвта. Това се предава от поколения в моето семейство. То в нашето село няма човек, който да не танцува. До 10 човека един може да не играе. Обичаме народните танци. Затова танцуваме и обичаме да идваме на такива събори, да се събираме с други хора, да е весело на цяла България. Това са моите дъщери Катерина и Лиляна, потомци пето поколение, прабаба ни, прадядо ми, моите и на Майя. Майела са танцували, са всъщност първите, които идват на Копривщица с стария ръководител. Народните танци винаги ще са ни в кръвта и винаги ще продължаваме да танцуваме. Свиря на гайда от 5 години я избрах, защото просто не знам, аз имам теория, че тя мен избра, не аз нея. Когато чуеш българска народна музика, това е нещо, което те сгрява отвътре и конкретно гайдата е нещо, което е най-характерно.
Искрено съм доволен и много се радвам, че съм част от настоящия празник, от настоящото издание на Събора за народно творчество Копривщица, като част от журито на Пета сцена, и хората идват с много желание на Копривщица. С желание да представят себе си, да представят своите места, да представят своето наследство в неговото съвремие, като нещо живо, като нещо, което се случва в момента, като нещо, което е залог за бъдещето на нашите фолклорни традиции. Много се надявам, че Събора Копривщица има бъдеще. То е свързано с две страни. Едната страна е чисто концептуалната, чисто организационната страна, с която са свързани институциите на държавата. Но по-важното е, че самия събор, това, което го захранва и това, което го прави да бъде интересен, красив и жив, е човешкото участие. Хората, които идват, които са и публика, но които са участници и които са части от събитията, които са извън сцените, от този празник, който се получава в тези няколко дни. Водя група за автентичен фолклор от град Кричим, област Пловдив. Изпълняваме основно родопски песни, защото голяма част от населението в този град са преселници от Родопите и носим родопския дух в сърцата си. Задължително трябва да има такива събори и по-често, и то на такава естествена среда, каквато е тук в планината, за да може духът на фолклора да се усети в пълнота. С този състав за първи път идваме в Копривщица, въпреки че е стар състава, но не намерихме до сега сили и кураж да дойдем в други издания на събора. Сега се решихме и дойдохме. И смятам, че се представихме достойно. Спечелихме първо място в класацията, която се води тук на събора, и сме доволни много. Не съм изгубил кураж и се надяваме това, което ние показваме днес, и бъдещите поколения да го съхранят и да го развиват в бъдеще. Обичам да пея. И е кореняк родопчанка за той. Ние сме от Родопите, от Върбово са родителите ни и обичаме да пеем. Ами какво е чувството? Нещо много, много, много автентично, много народно, много вдъхновяващо. Трябва да има фолклор. Трябва да има от деца още да ги захранваме. Аз, моята майка, съм я слушала още от 3-4 клас, като съм била. И песните оттам ги помня и постоянно си ги пея вкъщи. И не ги забравям. Смятам, имам 5 внучки, поне една от тях да прихване песните. Където и да отидем, колкото и нескромно да звучи, винаги първите места са наши. Трябва да продължим традициите на дедите ни. Ето имаме учители, автентичен фолклор. Има ли нещо по-важно от това, за да прибъде нашата държава? Очинки да ги скита съм Марина книжка, да ги изпиша на книжка, да ги изпиша Марина майка,
Браво! Лечко, стъпяй, белодоне, лечко, стъпяй, ледо, лечко, стъпяй, добро леви. Лечко, стъпяй, белодоне, лечко, стъпяй, ледо, лечко, стъпяй, добро леви. Народно читалище Никола Корчев, село Долна Диканя, община Радомир, област Перник. Аз идвам от 22-3 години съм тук. От 85-та година насам мисля, че няма пропускана Копривщица, като състав е бил различен. Какво ли помниме? Тръпката на сцената, това помниме. Песента. От малък играя народни танци и сега скоро пея. Значи чувството е превъзходно. Те беха забравени съборите, малко беха подметани, па минаме на фолк, на молк и дойде време, когато се осъзнахме и разбрахме, че от народната музика произлезла от Мегдана, от полето, където жената работи и пее. И затова тая песен тук лежи и пеем и идваме, а не Седи Грейс. Ние идваме на събора в Копривщица, за да предадем традициите на по-младите поколения след нас, да им завещаем нашия фолклор. Белите поли, белодоне, белите поли, ледо, белите поли, добро леви. Жълтите чехли, белодоне, жълтите чехли, ледо, жълтите чехли, добро леви. Жълтите чехли, белодоне, жълтите чехли, ледо, жълтите чехли, добро леви. Ние сме група от София при Дружеството на банатските българи и се стараем да опазваме автентичния фолклор. Изпълняваме автентични хора от село Безмер Ямболско и автентични народни танци от село Бърдарски Геран, Врачанска област. Нашите хора съм ги научил от дядо Кире Матеев. Неговата дъщеря пее в групата. Той ми ги показа, когато беше на 99 години. Той почина 100 годишен. Горда съм от това, че моя баща е научил тези прекрасни деца така хубаво да танцуват и да играят. И да просто това ме връща стотици години назад. Мен лично ме интересува българския фолклор и съм много горда да нося носи, които са на толкова много години. Чувството да излезнеш с 200 годишна история на гърба си е невероятно. Който не го е усетил, който не е излязъл с такава носия, той не го разбира. Много ме влекат тези неща и ги нося в сърцето си. И затова предполагам, че съм го предала и на нея, защото и това е другата ми дъщеря. Фолклора наистина много ми харесва и българското като цяло. И смятам, че трябва да се запази за следващите поколения. И ми идва, не знам, хубаво ми е на сърцето, когато играя. Имам чувството, че предавам от поколение на поколение това, което е правено преди 200 години. Ние сме от село Селименово, окръг Сливенски. Танцовата формация се казва Велико Сяров. Тя е създадена в памет на нашия учител, който виждате всички тук, и направихме тази формация. Ние сме от Тракийския край, характерно за нашите танци са тежки танци, бавни танци. Танцуваме автентични хора, обработени хора и можем да пеем. Това хоро го знаем от малки, от деца сме закърмени с него. Играем го на Мегдана, на събирания, на сватби. Нашите деца са също тук и те участват в събора. Вземат участие като
участници и като зрители. Абсолютно, че трябва да има такива събори. Това е запазване на фолклора в България, автентичния фолклор. Затова сме оцелели през годините, благодарение на фолклора. Няма да загине българския фолклор, докато не има нас. Млад се Марко 9 пъти жени, до двор води, у двор не уводи, седи трови Марковата матя. И ойде Марко убурела градата, за такви бурелка девойка. Що мястак ми ведна тя Няма как да не е различен всеки събор. В същото време на нас много не се иска да бъде пак и същия. И пак да бъде близък до онзи първия, преди 60 години. 60 години не са малко време. Много динамично се променят нещата. Много се забърза времето. Много влияние на медиите. Онова старото, селското, изворното, автентичното, нали, при цялата условност на тия понятия, някак си вече им се струва, то много е семпло. Ние им казваме, то е семпло, но то е ценно. Защото това е пяла баба ти, прабаба ти, нейната майка и баба назад във времето. И в крайна сметка това е нашето си българското. Онова старото, в него има послания, има други послания. Някакви неща, в които имало много вяра, много сила, много магия. Нашите предци, наистина, когато са преживявали обреда, например, или хорото на Мегдана, или всичко, е било в една затворена общност, в един контекст, който те са го живели. Ние се опитваме, нали, като хора, които познават тая старина, да показваме ценността му. Ние сме самодейна танцова група Инджек Сарелии при Народно читалище Христо Ботев, 1929, село Окоп. Носиите са окопски местни, те са си автентични, така както са играли на времето нашите баби и дядовци. Репертуара ни автентични местни хора, които издирваме и чрез нашите танци искаме да покажем на публиката, за да може изцяло да се докосне до българския фолклор. Това е моя син. Той танцува от 6 годишна възраст в Народно читалище Христо Ботев, село Окоп. Надявам се след време да го видим и на по-голяма сцена. 86-91 самодейците от село Окоп са завоювали златни медали и двете поредни издания на Копривщица, което е наша гордост. Надяваме се и ние да вървим по техните стъпки. Това е някаква вътрешна потребност, която е трудна за обяснение. Трябва да го имаш отвътре любов. Любов към танца, към народното творчество и усещане просто. Това е нашето най-ново попълнение, семейство Бянови, които преди много кратко време сключиха и граждански брак. Надяваме се искрено след време техните деца съответно да играят, да танцуват и да представят традициите и обичаите на село Окоп. Обещаваме нашите деца да танцуват в състава, защото ние от малки сме любители на народните хора и се опитваме да поддържаме българската традиция. Наградиха ни с първо място от 13-я национален събор Копривщица 2025 и предполагам, че това е златния медал, който е.
Искрено се надявам, че този събор ще оцелее, ще продължи да съществува. Още повече Копривщица е вписана в ЮНЕСКО като добра практика за съхраняване на фолклора. Това означава, че ние по някакъв начин вече сме и длъжни пред света и пред оценяващите световното наследство да го поддържаме. Не може да се опише. Просто не може, трябва да си живее. Това си ми е в кръвта. Това се предава от поколения в моето семейство. Трябва да ги предаваме на нашите деца, на нашите внуци, за да не се забравя миналото на нашите деди. Предаваме от поколение на поколение и се радвам, че сме тук с нея. Задължително трябва да има такива събори и по-често и то на такава естествена среда, каквато е тук в планината, за да може духът на фолклора да се усети в пълнота. Имам чувството, че предавам от поколение на поколение това, което е правено преди 200 години. Няма да загине българския фолклор, докато не има нас. Хубава